брати и сестри, за да се прослави името ми. Тогава тя каза: но нали направихме вярващо изписване? Това не е достатъчно. С това, което съм ви благословил, как ще ми се издължите? Ние не можем да се издължиме с живота си. Разберете, че Господ е велик, истинен, Той е жив, наистина жив. И който вярва, ще отиде в Неговото присъствие. С какво можем да му се изплатим? С прасета ли? С шияна ли? С пиене ли? С пари ли? С нищо. С нищо Той е приготвил златни улици, на които ще ходим. Велик е Господ и Той наистина ни благославя. Зачена моята съпруга и докторката казва: има киста и това бебе трябва да се махне. А в началото казваше: сухо яйце, махни го, Юлчо. Викам: няма да го махна, аз чух гласа на Господа нашия Бог. Няма бебе. 3 месеца тя ни караше да правиме аборт. И на третия видя, че има нещо. Вика: има, вика, но не е бебе. Викам: аз чух гласа, който ме благославя. На 4-тия месец, когато бяхме на лекар, тя видя и вика: има плод, има плод. И аз си казвам: виждаш ли, докторе, ти си от 30 години тук на работа, но моят Господ прави чудеса. Амин. Моя Бог прави чудеса. Молех се вечерта и казвах: Господи, ти можеш да образуваш бебе в утробата на моята съпруга. Да не ми се смеят, да не кажат, че съм чул гласът и че ще ме благословиш, а па няма бебе. И след като се развиваше бременност, за да не се допре бебето в тази киста, за да се спука и моята съпруга да умре, бебето 9 месеца беше напречно. Напречно, не така както се носят обикновено бебетата. 9 месеца се носеше напречно. И на последната седмица, когато бяхме на лекар, самата докторка постави апарата, за да го види, и бебето се обърна в нормален вид. И тя вика: Господи, аз виждам как бебето се върти. Викам: Господ е жив. И тогава плануваха секцио за 27 септември. Трябваше тогава да се роди. И тя каза: ще вземем 15 дни напред да се роди на 10 септември. Но Бог избързва да се прослави. Тя дойде на 7 за славата на Господ Исус Христос. Моята съпруга казва: бързо закараме на лекар. Водите ми изтекоха. Ама викам: нали за 7? За 10. Вика: така казва Господ. Аз я закарах и оставих, и тогава духът ми ме подбуди с моя братовчет Стефан. Бехме заедно. Моли се. И почнахме да се молим, пуснахме си песен и тръгвам по път, за да взема докторката. И се моля и казвам: Господи, моля ти се, извърши операцията ти, защото е секцио. Твоята ръка да бъде над масата, татко. Тя не е моя, тя е твоя, ти ми я подаряваш. Аз искам да ви кажа, че Бог беше над самата операционна маса. Докторката, дали от 30 години или от 40, доктор, тя със скалпела фана мозъка на бебето. Главичката ожулия, но ръката на Господ беше над масата и Той държеше да не отиде по-навътре. Роди се бебето здраво и читаво. Не ми го показаха, че беше отраскано с скалпел, за да не се караме. Но след 2 дни, когато го дадеха на моята съпруга, тя видя. И тогава аз казах на докторката: какво е това, докторе? Ти си щяла да го убиеш. Тя каза: не, ще мине. Леко е. Тогава разбрах, че всичко е за слава на Господа, брати и сестри. Благодарих на Господа, на моя Бог, и винаги ще му благодаря до края на живота си. Отбих се от пътят Божий. Господ много ме би, много ме наказа заради моето непослушание. Но пък всъщност много ме благославя, когато го слушам. Така ще бъде със всеки един, който трябва да отиде в присъствието на Господа. Господ бие тези, които люби. Да знаете, Той много ни люби, затова ако някой дръпне наляво или надясно, Той веднага бърза с тоягата да го прибере в стадото. Затова отдавам цялата слава на нашия Господ, на нашия Бог. С нищо не може да се издължиме, нито път да му се отблагодариме. Само с нашия живот.
в присъствието на Господа. Падаме ли? Ставаме ли? Трябва да бъдем в Неговото присъствие. Да знаете, винаги ще има хора, които да говорят зло за теб и за мен. Но има един, който е на небесата, който чака и подава ръката си винаги, когато го търсим. Преди една седмица сънувам един сън, че съм на една колесница горе на небето и чувам глас, който казва на този, който кара колесницата: закарай ги в рая. А тогава се двумех, викам: Господи, какво се случва с мен? Моите братя ме оставиха. Моя брат Калин, моя брат Славчо. Хората ме укоряват. Не искат да идват заради мене на църква. Какво съм сторил, Господи? Тогава сънувам един сън. На колесница се намирам и чувам глас и казва: откарай ги. Обръщам се, но не виждам никой. Седат двамата ми сина в бяло-сребърни дрехи. Викам: Господи, какво се случва? Ще отидеш да живееш във вечността. Този сън ме вдъхнови. Тогава гледам моя баща с черни дрехи. Седи в колесницата и